На 2 май се навършиха 4 години от умишленото и показателно изгаряне и избиване на 48 жители на Одеса, които се осмелили мирно да протестират срещу Майдана пред дома на профсъюзите на площад Куликово поле. И тази година жителите на града излязоха да почитат паметта на загиналите в кървавата баня през 2014 година, съобщиха руските медии. На годишнината от трагедията в Одеса, която раздели Украина напреди и след, мнозина вече не се страхуват да почитат паметта на невинните жертви и да говорят за това. През целия ден към мястото на трагедията се стичаха хора от цяла Одеса, за да положат цветя и да запалят свещи. Между идеологическите опоненти пред входа на Куликово поле, където всяка година на тази дата се провежда акция в памет на загиналите на 2 май 2014 година, не се размина без блъсъци. В резултат на сбиване, трима души са били доставени в полицейско управление, предаде Интерфакс. И тази година на 2 май районът около площад Куликово поле бе отцепен и охраняван от 2300 служители на реда. Достъпът до мястото на кървавите събития бе възможен само през металодетектори и заграждения в специално поставени пропускателни пунктове. Всяка изминала година от датата на трагедията все по-малко одесити се страхуват от заплахата на радикалите за разправа и идват да почитат паметта на загиналите. По-рано в интернет беше разпространено видеото на радикалите, които заплашват с разправа всеки, който се осмели да дойде на 2 май пред дома на профсъюзите. Не правете нашия празник на траур. Не се разхождайте по улиците с вашите цветя и венци, защото нашите побратими могат да възприемат това агресивно. Седете вкъщи, за да не кажете после, че не сме ви предупредили, гласи видеосъобщението. Припомниме, че именно радикалите бяха движещата сила на сблъсъците в Одеса на 2 май 2014 година. На въпроса, трябва ли някой да понесе отговорност за гибелта на хората в дома на профсъюзите, ръководителят на радикалната организация Уличен фронт Демиян Гънул отговори: не мисля, че там е станало някакво престъпление. Смятам, че не. Това не са хора. Още от самото начало украинските радикали наричат събитията в Одеса през 2014 година украински триумф. Акции в памет на жертвите в Одеса се проведоха на 2 май в Москва, Брюксел и редица други европейски градове. 4 години след 2 май на 2014 година, когато по официални данни бяха убити 48 души и 200 ранени, няма резултат от следствието, няма наказани, няма виновни. Думът на профсъюзите все още е запечатан, а на много въпроси и до днес няма отговори.